Здравейте, приятели! Аз съм Дарина Гаджурова и имам предложение за вас. То е да бъдете наши зрители и днес, защото именно днес предстои да излъчим втората част от заснетия материал в село Карайсен. Напомням, селото се намира в пределите на община Павликени. Миналия път успяхме да ви покажем само половината от заснетото там. Затова днес, както се казва, следва продължението. Уточнявам, че и сега рецептите ще бъдат щедро аранжирани с музикални изпълнения на самодейците от читалището Добра надежда, село Карайсен. От нас приятни минути с тях! Какво започваме? Щипка сол се поставя във водата, във врящата вода. След това се прибавя царевичното брашно, започва да се бърка в една посока и постепенно се поставя по-малко от брашното. Нека да проследим процеса. По-лесно е, когато сте две. Да. Активно се бърка. Да. Еднопосочно, постепенно и по-малко, да не застане. Застане гладко тесото. Правилото е да не се бърза. Да.
Колко време отнема приготвянето на качамака? Ами в зависимост от количеството. Ако водата е повече, съответно може да бъде и 30 минути. Ако водата е в, например, по-малко от половин литър, може и за 10-15 минути. Зависи от количеството на приготвянето. В днешно време приготвяте ли се често качамак вкъщи? Почти не, но в механите като десерт го предлагат по механите. Той е турско ястие и аз казах, че то се приготвя по-рано като основно ястие, но сега понеже има толкова много заместители и се използва като десерт вече и по собствено желание, който изяви желание да му го приготвят. Казват, че царевичното брашно е много полезно. По-полезно е поради липсата такова голямо количество глутен и прекалено много минерални соли, докато в царевичното брашно има много витамини и е много по-полезно. Затова е царица на фуражните култури, царевицата, и се почти всички животни се хранят с царевица. Какво друго приготвяте от царевично брашно? Какво може друго да стане? Царевично брашно се приготви, както казах, печен малай. Пак се приготви тесто, само че се поставя в тавата и се пече. По какво се познава кога е готов качамака? Когато се отлепи от стените на съда, на тенджерата, трябва да се отлепи, а е вряло тогава, когато започне да образуваме кучета отгоре. Мисля, че започва. И да, и понеже казвам, че водата доста вря, докато започне ни, може би е намляло количество, което ще сложи, зато ще сложи може би по-малко. Брашно сега не е всичко. Чакай да се запръхам. Капризно е. Иска и сила. Иска внимание, не се образуват тия парченца. Но то няма нещо. Щом няма, няма да сложим. Аз със. Няма да сложим. Достатъчно е това количество брашно. На по-слаб котлон или на силен се прави? Би трябвало да по-слаб, да бъде след като заври, както сега е вече в този момент, би трябвало на по-слаб. Щом се стане гладко и щом се образуваме хурчета, което значи, че е вряло. На този принцип се правят сега всички кребови варени и не шестето. Щом започнем да образуваме хурче отгоре, то значи, че е вряло. Ласки, Бога и душа.
казахте, че вече е готов. Какво следва да направим? Следва отдолу да сложим сладко или мажун по-рано. Мажун се слагаше, някой с захар. Ние ще сложим сладко и отгоре с сиренеше. Какво е сладкото, което ще използвате? От сини сливи. Поради липса на маджун. По принцип, възрастните хора по-рано така са правили маджун или червен пипер. Олиото, когато заври, се поставя червения пипер, разбърква се с червения пипер, поставя се отдолу на дъното, след като се сипи качамака, се заравнява с лъжицата и отгоре, който иска, може пак да сложи от сладкото от маджуна или каквото има, или сирени да сложи, или пак припеченото олио заедно с червения пипер, в зависимост от вкуса вече на човека, каквото иска, дали е сладко, дали иска солено с сирени, затова сме приготвили сирени, затова имаме сладко, кой каквото иска. На времето маджуна от какво са го приготвили? Захарна тръстика. Гледало ли се е тук? Да, много се е гледала тук метлата и се е обработвала и се справили по-домашному. Яла съм много пъти съм го яла. До 8-9 години си това ми било основното ястие, но сега няма вече. Сега правите сладка? Сега правим сладко. Било то конфитюр, било то петмес, било то нещо друго, тъй използваме. Да. Така, можем да я сипваме вече, ако да. Готов. Студен ли се консумира качамака? Може и като поистиди, защото е много топъл, може и като студен, но когато го консумира студен, обикновено се нарязва, поне се изсипва в по-големи тави, нарязва се на парчета и се хваща от парчета и се изяжда така. Зависи пак от вкуса на човека, ако обича сладко, аз например студени манджи не ям. Да. Притоплена манджа, казвам и не едем. Вижте. Сега трябва да се изравни. Да, по-равно ще се изравня. Много хубави носи тук в Караесен. Те са типични селски за Караесен. Имам и за възрастни хора, старческа носия, както и казваме, има младежки. Има младежки два вида, всъщност за невяста, която е оженена, има и за момичета млади. Има и обикновена национална носия, каквато беше на танцорките, която е за младежи, които участват в самодейности и представят най-различни обичаи, където трябва да бъдат облечени хората с национална носия. Преобладаващия мотив са цветята. Да, по принцип на престилките и на шевиците, на блузите цветята преобладават. Повече червено, зелено, жълто, крещящите цветове, за да могат да се възприемат от хората. Да радват окото. Да, да радват окото, точно така. Сега ще го полеем и отгоре пак, още веднъж ще стане сладко. Тези носи, например, са за 40 годишни, вече в свикърви, дето казваме ни, зрели жени на възраст. А има и още по-възрастни памуклийки, които си обличат шеменки от много възрастни хора. Има и такива набрани тук, стари пак за тях, които не като пищомалите, пак от вълнени платна се правят, пак набрани, но няма шевиците вече. А престилките са много интересни. Броя на цветята символизира ли нещо? Не, по принцип гледаме долу-горе да има 2 или 3 гюла, му казваме. И най-разпространеният модел в Караесен са гюловите.
Дали ще бъде един, дали ще бъде два, повече са два, защото дължината на пресилката позволява два гюла да бъдат, но по принцип за карайсен е типично два гюла. Уважаеми зрители, имахте възможност да видите как тук в карайсен приготвят от царевично брашно качамак. Той вече готов и е пред нас. Благодаря ви за усилията, които положихте пред камерата на фолклорна трапеза и ви желая още дълги години живот, много песни, много танци. Качамак. Необходими продукти. Царевично брашно 400 грама. Вода 2 литра. Сол 1 щипка. Маджун или сирене по желание. Сядаш тук и гледаш какво става. Ако има нещо, оправиш работата. Кино, няка се чуват само такви с работи, да има весело, да има радост в семейство и всичкото да бъде наред. Сега чакаме да додат гости, ама най-напред да видим дъщерите какво са направили. Валя, Стевке, какво направите? Собата готова ли? Да додат жените, да се изложим. Всичко е готово, мале. Гостбите са ошетани, собата подредена, гостите мои да идат вече. Ще чакаме. Кажи мамината. Щетка съм пекла до галача. Да има за гостите да се апнем всичко, като додат. Завила съм го с бушчета да бъде топъл. Зими го. Добре, тори го тук на масата и като додат, ще го разгъним и да ядем. Сега ще чакаме да доди сватята с булката. Добър ден, помайчи му. Не пристигаме вече да додим да запредем на булката урката, че да се научи да преде много, че има свекър, че има девери, че има и малки дичица, да има... Ами е добре дошла, сватия, добре дошла. Айде сега да доди булката. Добър ден, помайче му, дошла съм на преданка. Добре дошла. Сега ще научим да предеш. До сега, като си одила из улците, не се научила, сега ще се научиш. Сега чакаме той майката на булката да видим тя кога же доди. Добър ден! Сватя, добър ден! Добър ден, помайче му! Добре дошла, добре дошла! Здраво, кога чакам да ме викаш на преданка да науча дъщеря си и да преде? А научи я, научи я, сега же и за преден пък. После ще видим какво же направи. Добър ден, помайче му! Идваме на преданка. Нося патлаци и сушено. Като свърши приданката, ще си хапнем. Добре дошла, добре дошла. Па сега да видиш кой иди. Внучката ми иди с правнучката. Добър ден, бабо. Дошли сме на приданка. Добре дошли. Води и малката, че и тя да се учи от сега. Голяма изненада не направихте ви, ама нищо. Добре дошли. Айде, ще гледаме. Айде. Яди ми тъс пита да посрещнеш всичките сватови. Сватовите по бащима да апнат всичките, че булка да се учи да преде. Много си закъсняла, ама тори питата на масата. Къд седнем ще едем. Сега, я дай урката тука. Сега аз ще запреда на булката най-напред. Булка, ти дръж, аз почвам да преда. Най-напред прави една дълга жица, да е дълъг живота на булката и на зетя. Пак после какво мислите за чорапки на бебитата, да има близнаци, много бебита, терлички, пеленички. Той сватята да приди и да направи една пелена от домашно. Дано, дано, като те гледам те и тя държи хурката. Тя си кървата много пъргала. Майка ти не е много пъргала, ама ще я видим кога направи. Айде, свекърво, я запреди ти на булката. Дай сега да запредим на булката урката и да я направим, че и тя като се научи, аз пък ще запреда сега жицата, да оплетем терлички, да изтачем мутички, че ще и додат и бебенцата. Пък и там и на дъртите и на тяло да оплетем, да нагласим. Айде сега да сте живи и здрави и ви. Дай сега на сватята да приде и тя. Явър, сватя!
Ела тука, ела! Я да ви урката, па да та видим ти како ще направиш. А сината съм я научила, преди е дълги жици, разсукано, добро нещо, ама е тъж да науча по майчмо. Да приде тънко разсукано, да има близнета, па да ми сложат името, но съм майка, къпала съм я толкова време. Не, аз се наситиш на тези имена, си кърва има ли тука, ма? Вечно се си за имената. Слушай, си кървата за отял, пак аз съм майка, ма. Като си майка, ще чакаш. Като ти доди рида. Ай, я ти запреди, ма булка. Тя си кървата голяма в албъчета е научила, ама най-напред не ти запредуми, тога се научи да предеш. Я предете по-къси жици, че да могат да се народят по-да често бебитата. Айди, ма, дъщия, елай тебе да видим какво си направила на дърти години. Какво си направила? Маля, ти не си ма научила ептен, аз не ми приляга, ма. Как да те науча, като си отиш, ма, един път, ти си мала уркета, ма. Аба, да запреда аз нещо да си направя, като поръстат децата, ма. Много дебело, не мога, мама, ама не мога, вземи си го, като ай е. Черги, да черги, айде, той да са черги. Сега, урката. Урката ще я дадем на булката. Булка, чакай да ти го запринеш. Чакай. Тя виж придачката. Сега на булката и туреме престилката с двата гюла, па да я научим да приде, да знае майка и много. Има деца, но дома има още. От дома има още престилки, ще и донеса. Ще донесеш, ама няма толкова свълна вече. Ети булка, шарана урка, каделята е правена на домашен дарак. Тука има паричката и подвеската е правена по бащима. Ате, паричката за много пари да имаш. О, дай Боже, дай Боже. Айде, я запреди сега ти. Леле, че то отстрани беше лесно. Че се научиш ти, че се научиш. Айде по-късно, после. Е, прибери сега, че има друга работа. Сега. Всичко да прави, тя е булка и е длъжна да прави. Сега булката да вземе да полее на всичките, да се умият ръцете, после сядаме на синията. Я турила 50 стинки, а ето. Я дай на мене да си измия ръцете, че са най-мръсни моите. Айде, булка, зимите с жълтичка, да си богата. Благодарим. А сега на той си кървата дай да се уми. Я вземи първо паричката булка, пък благодарим. Ела малката, ела тука. Ела да се умиш ръчичките, бабо, ела. Да видиш как се кара окарай сем празниците. Ето. Айде сега баба ти да се уми ръцете и тя. Ем всичко нари... Ем баба е правнучка, как е? Я сега начупете питата, баницата, сушеното, сядайте да се апнем и че да се отиваме. Кажи, ма, сватя, какъв зор имаш? Може да кажа, сватя, тази година сме на преданка, па на зима да дойдем на кръщавка. Дай Боже, дай Боже, той най-важното.
Я да я заседна, че много устарява, не мога да стоя права. Какво бъде? Ти не може да казваш какво ще бъде. Дай ма. А че очупива, ма, ти мене ма остая най-подерема. Тя отмерах за хурката, няма къде да отиде. Ти имаш тук сватя, тя се кърва. Аз съм по майчима, повече не ме интересува мене. Я сега хапнах ми, направил ми приданката, да ставаме да си варим, че черлугите по пътищата, де ще ги намерим? Добитъка и той, трябва да ги нараним, да ги приберем. Айде, ставайте да си варим. Лесна, че отиваш, ама аз биолята трябва да прибера козите да издоя. Стани права, айде. Ставай горе. Айде, с Богом, с Богом. Айде, много ви здрави. Всички си отивайте. Нали сме само жени, виното остана, кога ще го пиеме, ама нощес. Отиваме. Предстои провеждането на 6-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 7 до 17 май 2015 година Старопрестолният Търновград ще се превърне в трибуна за изява на най-добрите в музикалното фолклорно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории, 2 възрастови групи и по 4 критерия – качество, сложност, визия и сценично поведение. Заповядайте, вижте, чуйте и аплодирайте новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2015 година. Шестият български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 19-то издание на Старопланински събор Балканфолк. Най-добре представилите се състави ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заедно в стремежа за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Единни в каузата за мир и приятелство между народите. Обединени от идеята да се пази, но и припомня миналото. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 11-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 21 юни 2015 година в Приморско и Китен. На брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ очакват за участие хиляди радетели, мисионери и апостоли на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите! Фолклорна трапеза продължава. Продължават и кулинарните предложения тук от село Караесен. До мен са следващите участнички в предаването, които ще помоля сами да се представят. Казвам се Бистра Вачкова, родена съм в Караесен. Продължавам да живея в Караесен. Това е едно от най-хубавите села в България, където се развива традицията и се запазва с поколения. Казвам се Веничка Матева, също съм родом от Караесен, коренячка. Наистина традициите се предават от поколение на поколение в селото. Дори се опитваме сега и на нашите деца да ги предадем. Проявяват ли интерес? Да. В интерес на истината младежта проявява интерес. Какво ще готвите днес? Днес ще ви представим куркудена чорба, която най-вече се поднася след като се заколи прасето на касапите, които колят прасето. Се поднася точно такава чорба. Значи, включва свинско месо. Свинско месо, сланина, праслук, подправки и задължителната зелева чорба. Какви подправки ще използвате?
Подправките основно са черпипер, чубрица и магданоз. Всичко е домашно, нали? Всичко да, е домашно. Отгледано в градината. Има ли още тази традиция да се гледат прасета по къщите? О, да. Във всяка къща почти има прасета. Задължително. Животните на село са неминуема част от нашето ежедневие. Така, нека да видим как ще направите тази куркудена чорба. Откъде носи тя името си? Би така ни е предадена от нашите прабаби и баби. Не знаем защо. Но това е така, много стара рецепта. Много прави от армейната чорба, където втасва зелето. Така. Започваме с какво? Ами сложили сме си водата да заври. Да, през това време нарязваме месото и сланината на много дребни парчета. Месото има ли някаква предварителна подготовка? Ами, за сега сме го обварили само, колкото да не се пени в тенджерата. Но може и прясно, но тогава трябва да отпенваме много. Има вероятност да останат парченца от нея, което не е приятно нито на вид, нито на вкус. Като количество колко е месото? Ами по принцип половин килограм. На около 3 литра, значи слага се 1 литър вода с 2 литра куркуда. Наситно се реже? На много ситно. Тази чорба върви сигурно с греяна ракия. С греяна ракия задължително. Значи сутрин чорбата може за изтрезняване да се консумира, но на... По принцип е с греяна ракия. Как съхранявате месото, сланината тук? Значи по принцип вече са в фризери, но по-рано месото се съхраняваше като се дереше прасето и в кожата се слага всичкото месо. Хубаво се зашива кожата, увива се и се закача на високо. А другия вариант... Осолява ли се или така? Не, месо не се осолява, да. А другия вариант е, когато се стопи мъста от прасето, се нарежда в... значи ни по днешно време в тенекета, но по-рано е било в дървени крачета. Стопява се мъста, залива се малко мас, нареждат се месото, пак един слой мас, пак месо и така трябва да се покрие хубаво. И месото... Когато го извадиш от това каче, все едно сега се заклава парсето. Толкова добре се съхранява. Много интересно. По-добре, колкото днешните фризери, които го изсушават. Личи се, че много пъти сте я правили тази чорба. Ами, това е любимата чорба на може би на всички жители в Караесен, особено на мъжете. Хубаво месо се избира, не тлъсто. Значи по принцип се избира и тлъсто по-хубаво. Ние за това сме приготвили сланина, като сланината е задължително с кожичка. Задължително. Тогава дава по-хубав аромат на... В такъв случай допълнително мазнина няма да слагате? Ами зависи колко сланина, дали ще... Ще прецените? Да, на място ще преценим дали ще сложим и... Какво друго готвите от свинско месо? Почти всичко. Като се започне с картофи, любимото на мъжете е пържоли. Защото върви много с вино. А тук има вино, крае се? Да, имаме си хубава изба с много хубаво вино. Затова вече всичките пият и всичките ядат, си хапват. Едновременно ли ще поставите месото и сланината? Да, месото и сланината едновременно. И когато то месото, по принцип, ние като сме го обварили, е почти готово. Готово е месото да се постави в тенджерата.
захлупваме. Сложих така пака на тенджерата, което означава, че трябва да изчакаме малко. Да, винаги месото и слонината в студена вода, в чешмяна вода се слага и след като се заври, уври, през това време ние ще нарежеме праслука. И когато вече и праслука омекне, добавяме армейната чорба и подправяме с подправките и фидето. Колко лук ще сложите? Две праса са достатъчни за това количество, което сме подготвяме в момента. Да използваме времето, докато време сото и да подготвим лука. Лука по същия начин? Да, на дребно. Спазва се правилото да са еднакви на вид и големина, да, продуктите. Задължително. Гъста чорба ще стане? Не, бистра чорба ще стане, няма да е гъста. Значи в съвременен вариант вече се застройваме, както всички други супи, но автентичното е без стройка. Минаваме към следващия етап от приготвянето на тази чорба. Какъв е той? Ами след като вече месото и сланината са омекнали, прибавяме праслука. Отново ли ще изчакаме? Задушаваме около 10-15 минути. Около 10-15 минути са напълно достатъчно да омекне пръса. На финалния етап сме от приготвянето на тази рецепта. Какво предстои, за да бъде завършена? Ами сега вече слагаме зелевата чорба. Повече от литър или литър? Около... Не, около 2 литра. Вече в зависимост от колко количество ще приготвяме,
Ние няма нужда. Така. Лютите чешли. Шушки. Двечки. Защото зелевата чорба по принцип има режеш вкус. Тоест трябва хем да режи, хем да люти, че ракията по-върви. Така, слагаме питейто. Разбъркваме. Това е чубрица. Какво следва сега? Сложихме чубрицата, сега слагаме мактеноз. Това са изсушени подправки от градината. Изсушени от градината, да. И черен пипер, съвсем малко, понеже лютите чушки ще предадат достатъчно люто в супата. И малко олио ще ни трябва, понеже не можа хубаво да се умасни супата. Малко като поври, ще опитаме за сол. Ако случайно зелевата чорба не е достатъчно солена, ще прибавим съвсем малко. Трябва да изчакаме фиденцето да се свари. В момента изчакваме да стане готово и фидето. Много интересна история има тук в Каресе. На времето фидето се е правило ръчно от човек в селото. Един е бил майстора, как се е казвал той? Стефан Калмуков. За съжаление не го познаваме, защото е бил възрастен човек на времето. Но е правил с машинка. Носили са си хората брашното. Той е замесвал тестото и на машинка е излизало фидето. Не сме виждали. Но сме чували. Това фиде готово ли е вече в нашата супа? Вече е готово. Супата ни е напълно завършена. Нека да сипим в една купичка, за да видят и зрителите как изглежда. Голяма лъжица. Ами и купичката е голяма. Хай апетитно. Благодаря ви за усилията, които положихте. Живи и здрави да бъдете. Зрителите нека да се приготвят, за да се запишат рецептата за тази уникална старинна чорба. Куркудена чорба. Необходими продукти. Свинско месо 500 грама. Сланина 500 грама. Праслук 3-4 стръка. Вода 1 литър. Зелева чорба 2 литра. Фиде 200 грама, суха люта червена чушка 1 брой, сол, черен пипер, чубрица и магданоз на вкус. Вали, Янке, я се облечете и ви, нагласете се, натъкмете се, облечете си най-новите дрехи, че сега като додат сватовете, сватбарите, пък може някои от вас да харесат, може и на вас да ви излезе късмета. Ширки, айде, нагласихте ли вече всичко? Сега ще поика мама. Мале! Ида, мале, ида. Да сте живи и здрави, да си посрещнем гостите, сватбарите. Нагласили сме вече всичко. Всичко сме нагласили. Булката ни е готова. Сега чакаме кръстника да дойде, да донесе булото, да си прибулим булката и сватбата да тръгва. Вие, момичета, готови ли сте? Котела с удата, китката, житото, ситото, всичко да е наред. Готови сме, бабо, всичко сме нагласили. Тука, нареки ни, до нас. Янки, ти какво стана сега? Бущата с дреите, той даровите, да ги сложим тука до вратата, че като тръгне сватбата, да ги забравим. Като отидем там, нали трябва да дарим свекър, сикърва, кръстник, кръстница.
Добре, мале, нагласила съм всичко. Като тръгнем, ще взема бущата с даровите. Жено, абе чула съм музика. Събарите като че ли идват. Трябва да ги посрещнем. Върви да ги посрещнеш и да не ги пуснеш направо да влизат. Първо да платят за булката, тогава да влезат. Яш, какво бубула, ма? Булка, да си жива и здрава, да бъдеш най-убавата булка от селото, да се радва си кърва, свекър, па най-уба да се радва зетя. Айде! Ей, че убо було, убо да ми нагласите дъщерята. Тя и без той си е много хубава. Най-убавата булка ще бъдеш, най-убавата. А, честита булка. Благодарим. Айде, честита булка, ето ти бе китката. Да си жива и здрава. Благодаря. Бисерки! Айде, чиния там, чиния там. Пърли я там. Бисерки! Я сега се обърни назад, мамо, да видиш нашата къща, че един ден внуците да приличат на нашия род. Айде, зетко! Приеми си булката вече! Иване, излез да посрещи сватбарите идат! Ей, кино, чува се, идат, идат! Да си ми жива и здрава и да ми помагаш много, защото аз устарял вече. Трябва да поемаш работата ти. Добре заварила. Добре дошъл, синко. Я виж каква оба булка си ми довел. Ама малко да унимаваш. Ти си палал такъс. Ще гледаш. Ще гледам, ще гледам. Честито, синко. Честито, булка. А, добре дошла, булка. Добре заварила. Кръстника, добре дошъл. Ама, кръстнице, шем бъди цял ден. А, кръстнице, добре дошла. Благодаря. Кръстник, добре дошла. Я по майче му, дай тук китките да турим на булката и на зете. А, тъй булка, да си червена и убава и здрава да си. Я дай да турим и на момчето и той да се радва на тебе, фиба сме те турили, ама нищо. А, така. Ей, дай сега питката и мида. Мене ще
Хайде, булка, да се сладка кът мида, който го произвел да си пъргава кът пчеличките. Синко, той се отнася и за тебе. А те. Винцето, я. Я дай винцето. Я ти червените винци. Я си сравните цял ден да сте весели за червени. Булка, по-малко. Я на тебе, а те. Яти менушки. Дайте менушки и ризата на булката да я дарим тука. Всичко е готово! Я гледай, ма, по цели нощи ли съм спала да ти направя оба риза? Налято сме ти натъквили сърп и паламарка! Като ти идиш да попива пота, път вечера виж там кожа на праса с риза. Ето зълнчета ти. Синко, той за тебе цяло лято ще отиш да косиш с косата, те сливи, те сливади, кожа ги правим. Пай дър ти е да вземаш, да го ставаш да отим по кръчмите. Я, сватя, я дай да дариш. Кой мисли само майка ти и баба ти имат? Колко жълтички, по три жълтички на бебета, толкова от бебета да имаш. Айде, сватя, почвай да си дариш. Янки, я дай бусчета нашата, с нашите дарове. Дай сега и ни да дарим. Най-напред си кървата, свекъра, кръстника, кръстницата. Уважаеми приятели, време е да поставя финала на днешната ни среща. Надявам се, че останахте доволни от всичко, което видяхте. От името на целия ни екип благодаря на всички от това гостоприемно и красиво българско село Карайсен. А вие гледайте Фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще си говорим за нещо много специално – празничната трапеза на големия пролетен празник Благовещение. И така, до нови срещи само след седмица! Изгряло е ясно слънце, у недини равни двори.
то не било ясно слънце, то не било ясно слънце, на е била сама неда, на е била сама неда. Не поглеждай.